далечни времена, когато земята още помнеше стъпките на героите, живеела вещицата Емзура. Тя била не просто магьосница, а избраница на великата богиня на храната Деметра. Деметра й поверила съдбовна задача да създаде предмет, който да дарява на притежателя си свръхчовешка сила, бързина, остър ум и нечувана издръжливост. Защото над света надвисвала война и били нужни войни, каквито никой не бил виждал. Емзура изпълнила задачата, но когато творението било завършено, тя осъзнала колко опасно е то. Толкова мобещо, че можело да поквари и най-чистото сърце. И тогава вещицата взела съдбовно решение да го разпръсне на части и да ги скрие в различни български градове. Първото парче било в град Русе, Златната питка. Но това не била обикновена питка, а своеобразен компас, който сочил пътя към останалите части на могъщия артефакт. Емзура вярвала, че така ще предпази света, защото само този, който е достоен, ще може да събере частите и да владее силата на Деметра. Но дали наистина никой няма да ги намери, или вече някой е поел по този път?